Изявеният талант се нуждае от сериозна подкрепа, за да развие пълния си потенциал. Нека се обединим в името на талантливите деца на България. Това е кауза, зад която Фибанк застава безрезервно и на която ще посветим годишния си календар за 2016 година. Можете да получите този уникален календар за символична сума, а Фибанк ще я удвои като дарение. Подробности във всеки клон на банката. Изявените деца са национално богатство. Благодаря на всеки, който ще даде своя принос за тази кауза.